Здравейте, хора! Аз съм LRBRB. Една игричка, която се казва Катерина на епоха. Ще играм, че това е. Тук се видиш с аз ще избера всички. Без такова. Някой пробва ми лока. Ще вака много макев. Ти две на... Хайде, реак, чули. Ого, дай. Ето хората, тук трябва да търсим животинки, защото си... Не, има опасно. Ще се кача да го видя. Ако е много голямо... О, не, шш. Ти е чарпал. Ти уния птици, дето са много страшни. Фак! Не, фак. Иду! Кажи. Чококол! What the fuck, как чококол ме уби? Кто чококол? Чок, ще пресна един по чоката. What the fuck? Бата сълното нещо, как чококол не е силен. Той е слаб. Една спала просто една като спити. Наблюдател, грозен. Мазе. При мен има някакво животно, защото аз не знам дали е... Ела ме късметличе. То се като кръг. Не. Как може да се с Катерина поня? Нямам кучено вече. Да съм махам. Гадост, мъртъв се. Къде е? Като спел. Какво правите ли там, бе? What the fuck? Shit. Не шета, села ми тука. Ела ми тука. Фаска. Искам да кажа. Наближава. Ого! Сигурно, защото той се променил само 3 години. Да. Ела ми... Кръст. Га. Извали. Той ще напълно назад, защото...
чертливи. Роди. Къде си, бе? Кук. Кис. Кис, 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 кис. Киси, къде си, бе? Ще те открием една минута, защото вече ще те хвана. Няма да те бе. Ще обежа на свиня, къде си, бе? Отивам чоркоко. При она е грозна птица. Чоркоко. Не. Ангел. Чоркоко. Тук може да отивам на... Ще пея при... Татка. Чакай, не. А що? Не иска. Татка. Да, татка. Чоркоко. Ела ми, бе. Ало? Къде са хвана? Да, мисля, че е тук. Мисля, че тук има стол. Точно сега ще се къпя. Точно времето е да се къпя. Чакай. Не, чакай. Да си я към. Какво направи, бе? Какво ми е? Раница. Я родим. Том, дай крушим. Къде? Просто. Ела ме свинчо да те върна на кена. До малко. Много малко. Ще не пазам. Дом се не вижда. Що тъй, бе? Тъй само напред и... Само назад ме нападат. Напред се ме нападат. Гледай сега животници, кросници. Хората ще бъде